С търговските дружества, много добър с фирмата, която прави надзор, но повечето ни търговски дружества са в катастрофално състояние. Ако се погледна баланса, ще се види, че те са трагични. И да си го кажем честно, дружеството с надзора е добре, защото ние изпълняваме една национална програма. Мога да ви гарантирам, че в момента, в който свърши тази национална програма, това дружество ще пие вода. Какви са тези? Това си абсолютен комунизъм. Ние отваряме фирми, защото някой решил, че трябва да дава повече администрация. Извинявайте, дайте да направим тогава и транспортна фирма, да направим фирма за саниране, да направим фирма, защото има, примерно, градски транспорт. На 100% подкрепям становището на господа Ризова. Какво налага за два дена някой да ми представи една фирма, за която ние не сме запознати, че вече и назначен директор? Бездумие, да влезе в бюджета за другата година.